първо да се кача и тогава. Аз вече почнах. О, Боже Господи. Седнах точно на острите работи. Ти ме Аз ти предупредих. предупредих. Аз ти казах, че ги видях и се скъсах гъдейка. Това е положението. Ръска на професията. Нищо. Той каза, че някакъв тега са. О, скъсах се дъбото. Ой, Боже, Боже. О, тук има и пчелички. Дано да има и за тях, което се погрижи. Чувам куче. Ето, живо е, да. Живичко е. Айде, отивай, взимай храна. Дай да го видим първо, какво е положение. О, то е старичко, горкото. Ох, миличко, идваме, мамо, идвам. Няма. И тук има кошерчета. Ох, мило бебче. Мило, мамо, имаш ли? Имам. Храна, вода? Да, имам. Храна няма. Добре, сега, мамо, ще храним. Няма храничка, празна е купичката. Миличка, каква си ти? О, ти си сенджирна всичкото отгоре. Да, мамо, добре. Ей сега, Радо, отива да вземи храната. Мама, освен гащите си скъсала и кожата. Да, миличко. Ой, на мама, бебето. Ой, сладко бибонче, мамино. Кажи, бе, мамо. И сега ще дойде. О, ти си младичко, ти въобще не си... не си младо, ама не си толкова дърт. Просто ми грижа на много. Няма, мамо. Сега ще нахраним и после ще мислим, ще мислим какво да те правим. Не дей да лаеш така, защото може и при нас да се озовеш накрая. Да, може да ти стана майка, не дей да ме лаеш така. Ти си голям пазач, бе, мамо, бе, много пазиш ти. Да, мамо, стопанина ти не е добре. Ама дай Боже, мамо, да се оправи твоя стопанин. Дай Боже да се оправи стопанина ти, да, мамо. И той да се грижи за теб, нали? 72 години не са много. Не са, мамо, много 72 години. Дай Боже да оздравее човечеца и пак да се върне при теб. Да, мамо? Да. Миличък, спирам да снимам сега, за да не стане прекалено дълъг клипа и като дойде Радо с храната, пак ще се включа.